Здравейте, приятели! Добре дошли на канала ми. Искам да споделя с вас, някой може да му е нужно в последствие, решаването на проблем с неработеща подгревна печка модел DBW46. Проблема е, че печката върти вентилаторите, помпата на водата, но не пали. Печката е някакъв допотопен динозавър. Обадих се на няколко места за помощ от специалисти. Каза се, че дори вече не са чували за такъв модел. И предлагаха да я свалям, да я пращам, ще ли да я разкодират, ще ли да я слагат на диагностики. Колата е доста старичка, тя дори самия автомобил няма диагностика. И по този начин разбрах, че явно няма да мога да разчитам на някаква помощ. Затова си стегнах трътката и разреших проблема. Така че на някой, кому е нужда в последствие и притежава такава печка, може да му е полезно. Печката служи за големите студове, да може да подгрее, да запали, да подгрее. Дизелова печка, 4,6 кВт. Пали с часовников механизъм, подгрява двигателя, купето и по този начин двигателя пали лесно, топъл и не натоварваме акумулатора. Проблема, в последствие ще ви го кажа, просто в блока ни идваше един плюс, който е задължителен, клейма 30 клейма, това е постоянно напрежение, трябва да присъства тук. Две напрежения идват от бушони, но едното го имаше, а другото го нямаше. И в търсене на тези бушони разчекнах почти цялата кола. Блока тук така и не открих да има такъв вързан бушон, след което се помислих, че може би е в купето. Отдолу разчекнах под таблото, над таблото, радио. Това е часовниковия механизъм. Може да се запусне ръчно, може да се запусне и под час. Настройва се часовника и си пускате печката преди да тръгнете за работа в голямия студ, колата да ви е подгрята. Релето с часовникът си е изправно, действащо, но в търсене на предпазителя надявах се да е тук на най-удобното място, обаче се оказа, уви, и тук не го намерих. Вчера дясната половина бях разчекнал, не открих никакви предпазители. Свалих и таблото в момента и тук няма нищо. Отдолу под таблото също няма. Така да не затягаме положението, на който не му е интересно. Оказа се, че автомобила явно е с фабрично поставена печка и номера се оказа, че тук в тези бушони стандартните няма нещо вързано. И ето ги двата гада.
Единият от тях, левият отива на управляващия блок през реле и когато пуска печката, блока подава чрез левия бушон проводниците и стига до свеща на печката. Десният бушон мисля по схемата, че десният бушон е пин 4. Пин 4 в блока, букса А. А третият, който се явява F1, го нямаше. И се оказа, че дори не е изгорял, просто бяха и двата окислени, но единият всъщност си е пробил. По печката кратък обзор на детайлите. Надявам се, че се вижда добре. Много неудобно снимане и така. Какво представлява печката? Тяло водна риза и нафтова горелка на дизелово гориво. Тук влиза, светлината не е добре, горивото и разпалва горивото, като това е свеща, спирала, която се командва от блока. Свеща е здрава, 12 волтова. Паленето става. Блока подава първо на свеща, тества я дали е здрава и я нагрява. Включва се моторче на самата горелка, който подава въздух и разпалва горивото в камерата. Това тук, дали се вижда, това тук е датчик, вероятно фотодиод. Той подава два сигнала, светло и тъмно. При тъмно сигнала е 12 волта, когато се нагрее, вътре в тръбичка е поставен, става светло и подава към блока около 1 волт. По него блока разбира дали имаме в момента пламък. Така. Следващия датчик, температурен датчик, граден във водната риза, който следи за температурата на водата. При 50, над 55-6 градуса датчика подава команда на блока. Чрез това съпротивление 3,9 Ома, 10 ватов. Блока връща команда към горелката, моторчето за въздуха и го намаля на половина обороти, като продължава горелката да си работи, докато разгрее до около 70-80 градуса, 76 градуса мисля, че беше следващия етап. Ако загрее над 83-4 градуса, печката спира и когато падне температурата на водата в блока, в двигателя, общата температура, когато падне пак около 70 градуса, мисля, печката включва отново и продължава да подгрява. Така, много важен датчик. Ето този тук, ако виждате. Два сини проводника.
Това е термосъпротивление, което служи като предпазител при случай на прегряване. Нещо, ако се случи да се прегрее печката. Тук явно е пламъкът, главният пламък от горелката, и ако водата надвиши 136 градуса, този терморезистор прекъсва, който дава сигнал на блока, че има неизправност, прегряване, и блока моментално прекратява подаването на гориво и горенето прекратява в камерата. Тук в този предпазител едното кабелче беше скъсано от буксата, но с доста усилия успях да го запоя отново, така че ще послужи още малко. Общо взето това е по печката. Ще се постарая схемите и действието обяснено на руски език да го прекача под клипа отдолу в description. Така, провериме тук сега, след като успях да намеря тези бушони, позачисти ги и да провериме дали наистина се е случило чудото. Така, моя самоделен тестер. Друг път ще ви направя клип за него. Така, букса А. Най-важният пин 3, който отсъстваше напрежение. Плюс, червено, плюс. И четвърти пин също плюс. Сега вече няма причина печката да не заработи в щатен режим. Това е от мене. Ако някой има такава печка и се случи такъв проблем, и ако е стандартно изпълнение, най-важното е да знаете, че предпазителите се намират отзад при релетата. Ако е фабрично. Аз мислех, че не е фабрично и затова рових по цялото купе. Благодаря за вниманието и лек ден!